Здравейте хора, съм Акох и днес ще правим ревю на новия скин на Rek'Sai. В PvE съм в момента. Това е Pool Party Rek'Sai. Още не е излезнал... Чакай, да намалим само. Още не е излезнал в всички сервери, само в PvE-то. Ако не знаете какво е PvE, би трябвало да знаете, но ако не знаете ще ви кажа. Public Beta Environment. Там преди да излезнат всички нови работи за лигата в оригиналните, в истинските сервери. Тоест в тия, които играят повечето играчи. Излизат първо в PvE-то. Това е един от полупарти скиновете, новите полупарти скинове. Сега нека първо да видим абилитата. Изглежда много яко според мен. Това е W-то. Q-то в тази форма също видим. Тунелите да видим сега. Сега нека се видим как се рекалва. Гледа доста яко. Тук нека видим улта. Улта му изглежда някакво спред мен. На някакво моторче, така на някакъв джет. Опа. Иска да направя това, нека видим как умра. Значи ще кажа няколко думи преди да свърша с клипа. Мисля да правя някакви такива ревюта на скинчета понякога. Когато се вземат някакви скини ми няма кефят. Мен този скин ма кефи, мисля да си го взема в оригиналните сервери в EO Nordic East. Як е. Ако искате да направя друго ревю на друг скин, да кажем Pool Party Lulu или Pool Party Mundo, нещо такова, да направя геймплей на тях в PvE-то, може да го направя. Дайте последно да убием ета. И да, ще кажа пак на 50 subscribera, ще правя такова giveaway на PlayStation 3 игри. Веднага ще направя след като стигна 50 subscribera. И това ще е от мене. Ще видим, може би утре или по-други ден, мисля да накача един нов клип на Outlast. И да, чао чао.